Здравейте! Ще ви дам бързо упражнение как може да повишиме нашата имунна система или белите кръвни клетки в нашето тяло, които са складирани в лимфните възли. Депата, в които са най-често белите кръвни клетки, са започваме от коленете, вътрешната част на бедрата, слабините, тази част, която е над гърдите, раменете, тази част, която е около лакътя, вътрешната страна, горе около врата, шията, има нагоре лимфни възли. Стимулирането на тези участъци всъщност ни помага ние да натрупваме повече бели кръвни клетки в тези участъци. Затова упражненията, които са отдолу нагоре, започваме с коленете, пръстите ни влизат в едни ямки в това състояние, което съм го давал и преди. Един масаж, въртеливи движения, ние стимулираме всъщност бели кръвни клетки в тези депа, които пък тяхното развитие е в тимуса, в далака, но е важно да ги има в тези лимфни възли, защото там е борбата с инфекциите, с бактериите. След коляното ставаме вътрешната част, естествено и на другата страна на коляното. Имаме вътрешната страна на бедрата, лимфни възли. Това е масажа, който може да си направим. Минаваме в черен дроб, далак, стимулиране на вътрешната част на лимфната ни система. Минаваме с потупвания в тази част, която има най-много лимфи. Тази част на ръката, вътрешната страна около лакътя, също има много лимфи. Китките също, докъдето може да стигнем отзад и с юмруци. Стимулираме отзад врата, шията и тези лимфи, които се набират в врата. Това е упражнението, което всъщност ни помага да може да снабдиме с достатъчно клетки тези депа на тези възли на лимфната ни система. Самия растеж на тези бели кръвни телца може да стимулираме, когато всъщност работиме с тимус. Аз съм го показал и друг път това упражнение. Това е централния канал, който е женската енергия, който пък стимулира растежа на белите кръвни клетки. И този, който е управляващия канал отзад, мъжката енергия, по същия начин да стимулира растежа на тези бели кръвни клетки. С това нещо, с този баланс на имунната ни система, ние поддържаме нашето тяло да бъде здраво и така да се каже подготвено за вируси, инфекции, бактерии. Бъдете здрави! До нови срещи!